Ето това е моята отвара за първа помощ, която използвам винаги, щом усетя, че започва да идва някаква болест. Какво има в нея, как се приготви, убедена съм, че съставките ги имаш в дома ти, именно за тази магическа отвара ще ти разкажа в днешната ни среща. Така че, прекрасно и слънчево същество. Отново днешната ни среща ще бъде 3П, защото ще бъде много приятно в моята компания. Ще бъде изключително полезно и практично всичко, за което ще ти разкажа в днешната ни среща. И така, изключително полезна отвара, я наричам аз, но всъщност това е напитка, която винаги ползвам, когато усетя, че започва някакъв процес в тялото ми, че започва някаква настинка или грипоподобно състояние. Обаче, много важно е да споменем, че тази напитка е безкрайно полезна също така и за имунитета. Така че може да си я направиш няколко дни, ако си в прекрасно и цветущо здраве, пак може да си я направиш в продължение на 7 последователни дни и тя ще подсили твой имунитет, ще засили способността на организма ти да се справя с всякакви бактерии, патогени, особено в тези периоди, в които има малко по-голяма опасност, има такива грипни вълни и така нататък. Тази напитка наистина ще ти подейства изключително добре. Но бързам веднага да ти покажа как точно да я приготвиш. Ето какво ни е нужно за тази уникална, удивителна рецепта. Една каничка, тенджерка или касеролка, кой каквото има вкъщи под ръка. В нея добавяме около половин литър вода. Следващата много важна съставка, това е карамфил. Отделяме си 10 зърна от карамфила. Аз обожавам тази подправка и точно тази конкретно съм си я донесла от остров Маврици. Обожавам подправките. В Индия използват тези подправки изключително много. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 за разкош. Винаги, когато пътувам някъде, винаги си взимам пресни подправки, особено от държавата, където наистина тези подправки много се използват, много се ценят. Следващата съставка е пръчка канела. Ето това е моята канела, нея също съм си я донесла. Тази специално ми е от Сейшелите. Слагаме пръчка канела. Ако нямате пръчка канела, която да бъде суха, може да се използва такава на прах. Аз ще сложа и от нея сега, но по принцип един или другия вариант е достатъчен. Слага се една равна лъжичка, ето я, чайна лъжичка канела на прах. Започва да завира. Когато заври, както в нашия случай, оставя се да ври точно 5 минути. Ето я. И последната съставка, това е джинджифил, пресен корен джинджифил. Ако нямаш пресен корен джинджифил, отново можеш да си използваш сух джинджифил. Нека това да бъде една отново равна чайна лъжичка джинджифил. Сега, джинджифила не е нужно да се бели предварително, особено когато се слага по този начин, за да може да повари малко. Това е нещо много ценно. Отделят се 2-3 до 4 см джинджифил, разбира се, приблизително. След което и той се слага в тази вълшебна отвара.
отваря. Ето така, направо с кората. И така, вари 5 минути. Оставя се да заварят тези съставки. Това е нещо изключително важно, да вари 5 минути. Още мъничко му остава да вари на тази магическа отвара. Фантастична. След като е врял 5 минути, изключва се котлона и това, което е много важно, е да остане още 5 минути, за да престои самата отвара. Това обаче, което аз правя, е, че винаги слагам буквално една щипка билки. Ето ги моите билки. Билките не е добре да преминават през процес на варене. Затова слагам моите билки. Разбърквам. И захлупвам. Ако е тенджерка, може да сложиш капачето отгоре и така се оставя в продължение на 5 минутки да се запари и да остане още малко водата, за да може да направи този хубав извлек и да се получи тази фантастична отвара и тази толкова мощна напитка. И дойде време да отсипем от нашата напитка. Филтрираме през цедка. Махаме цедката. И ето това е нашата напитка. Сега, малко по-тъмна е тази, защото съм сложила вътре канела, която е на прах. Ако сложим само канела, която е на пръчка, една пръчка канела, тогава напитката става малко по-светла, като цвят. Това е добре да се знае предварително. Изчаква се да изстине. Нашата напитка вече изстина. Затова е време да добавим малко мед. Меда, разбира се, е по желание. Не е задължително да има мед. Слагам една лъжичка и разбърквам. Добре е, разбира се, меда да се бърка с дървена лъжичка. Много е важно, отново подчертавам, отварата да е поизстинала, защото в противен случай, ако е твърде гореща, тя ще унищожи голяма част от полезните съставки на меда, а тук търсим наистина много силно въздействие, така че вече нашата отвара е готова и сме готови, за да и се насладим. И така, вече подсладена в мед, отново много държа да подчертая, когато сложиш канела на прах, една чайна лъжичка равна, тогава напитката става с ето този малко по-тъмен цвят. Също така меда, в зависимост от цвета на меда, той също може да промени нейния цвят. Ако сложиш обаче само пръчка кора от канела, моята беше в такава различна форма, но най-обикновено пръчките, които можем да си купим, са навити като едно руло. Тогава тази отвара има много по-светъл цвят. Искам да ти кажа, че напитката е много вкусна, много приятна. Не е от тези напитки, които така не са ти много симпатични. Има много лек, приятен, лютив вкус, но той е много нежен и лек. Изключително ароматна. Можеш също така да добавиш малко лимон. Лимона ще я освежи, прясно изцеден, разбира се, и също така още малко ще подсили действието на всички тези съставки, които има в нея. Сега знам, че винаги ме питате за това дали може тази напитка да се дава на деца.
нека да бъдат над 2 годишни деца, нека въобще за деца и бременни жени или кърмещи жени, нека да се консултираш с твой личен лекар, имайки предвид съставките, които има вътре, за да си сигурна, че всичко ще е наред. Друго много важно нещо. Ако имаш алергия към някои от съставките, също не бива да приготвяш тази напитка. Но във всички останали случаи, тази напитка, тази отвара първа помощ, както обичам да я наричам, прави истински чудеса за твоето здраве. И сега, нещо много важно. В кои случаи е добре да използваш тази напитка? Веднага в моментите, в който усетиш, че, например, се прибираш отвън и те втриса и ти е студено. Тогава веднага, още преди да си легнеш, направи тази напитка, изпий си я преди лягане и ще усетиш как тя ще затопли цялото ти тяло през нощта, ще работи по изключителен начин за тялото ти и на сутринта буквално ще се събудиш като природен. В моменти, в който усетиш, че започват някакви такива процеси, кашлица, сополи, но нека да бъде наистина в самото начало. Тя буквално отрязва като с нож, ако обаче успеем да я вземем в самото начало. Аз, например, съм човек, който много се самонаблюдавам във всеки един аспект. Знаеш, в нашите семинари много често говорим за самонаблюдението на нашите мисли, на нашите емоции, на всичко това, което минава като вибрационни усещания през нас. Но също така, знаеш и от йога практиките ни, които практикуваме онлайн с теб, че ние там се учим да осъзнаваме, да наблюдаваме тялото, да внимаваме за всички процеси, които се случват там. Защото тялото никога не бърка. То ни подава много ясни сигнали за това от какво имаме нужда. Аз съм от хората, които изключително бързо хващам, когато има някакви наченки на неразположение и веднага приготвям тази отвара първа помощ, изпивам я. Разбира се, може да си направиш 2 или 3 пъти за деня и най-важното е вечер преди лягане непосредствено да изпиеш 1 чаша от тази отвара, защото всъщност тя ще подпомогне през нощта да се случват много важните процеси. Също така, поради съставките, които има вътре, тази отвара ще подпомогне затоплянето на организма. Тя ще подпомогне пречистването на черния дроб, което е не по-малко важно, защото знаеш, че черния дроб е този, който преработва всички токсини в нашето тяло. И така всеки път, когато има някаква вирусна или грипна вълна, винаги аз си приготвям тази отвара в продължение на 7 последователни дни и това подпомага моята имунна система, подкрепя я, дава и възможността наистина да се справя с всякакви патогени. Освен това, самите съставки, които има вътре, са изумителни. Знаеш, че канелата изначално я обожаваме през зимните месеци. Тя ни дава това много приятно чувство за празници. Но също така, канелата има точно това затоплящо действие. Канелата е изключително мощно антибактериално, антивирусно средство, което прави така, че наистина подпомага клетките в справянето им в това да повишат имунитета. Също така канелата изключително много подпомага изчистването на черния дроб, безценна съставка, която познаваме и в нашата кухня, не случайно, но в индийската кухня канелата се използва изключително много, особено в аюрведичната кухня, която аз обожавам да приготвям и у дома. Сега, другата много ценна съставка, която има вътре, това е карамфила. Карамфила всъщност това са пъпките от едно дърво, безценни. В тях се съдържа практически цялата мощ на растението. Карамфила е изключително растение с изключителни свойства и невероятни ползи. Освен това, аз много обичам неговият аромат. Той също е изключително мощно антивирусно средство, подкрепя имунната система, подпомага съпротивителните сили на организма и наистина е много важна и ключова съставка от тази рецепта. Спомня си, бях ти издала една моя малка тайна с карамфил. Винаги, когато се налага да бъда сред много хора, когато пътувам по летища, правя нещо много специално с карамфил, което наистина
преборва и ми помага безкрайно много. Ще сложа линка отдолу в описанието към това видео, за да можеш да изгледаш отново видеото, свързано с тази моя малка тайна, която наистина много ми помага. Отново да ти я припомня, ако вече си слушал това мое видео и съм ти разказвала, но за тези пък, които не са пропуснали по някаква причина това видео, ще им бъде безкрайно полезно. Абонирай се за канала ми с камбанката, защото по този начин всички нови неща, които качвам тук в YouTube канала ни, ще можеш да ги ползваш абсолютно на време, винаги в точния енергиен момент, защото знаеш, че аз не случайно давам всяко нещо, за което ти разказвам. Също така, изключително важно, в момента, в който усетиш как имунитета по някакъв начин е паднал, имаш нужда от малко повече подкрепа. Паралелно с тази рецепта, горещо ти препоръчвам лечебната медитация. Излекувай своето тяло с изумителния Теодоси Спасов, с изумителната подкрепа и участие на Теодоси Спасов, извънземния космически кавал, който имаме привилегията да бъде част от тази моя медитация. Той има такива лечебни послания. Тази медитация подава толкова мощна вибрация, че комбинацията между работата на ума, когато усещаш, че здравето ти лекичко е подложено на изпитание, заедно с тази фантастична рецепта първопомощ, двете неща работят паралелно, наистина съвършено, за да може да имаме изцеление, свързано с ума, което да променя вибрациите в твоите клетки и да подкрепим съответно тялото с тези безкрайно полезни съставки, които вложихме. И не на последно място. Винаги когато отпиваш на всяка глътка или преди да започнеш да си отпиваш тази магическа отвара, тази вълшебна напитка, наистина е вълшебна, особено ако вложиш в нея така много положителна енергия и настройка, знаеш, че когато готвиш, когато месиш хляб, много важна е настройката, защото всичко това, което има в теб като нагласа, всъщност то се предава и на храната, която след това ще изконсумираш ти и семейството ти. Това, което правя винаги, е да взема малко любов и да поръся магическата отвара с звезден прах, с любов, с положителни вибрации. По този начин нейният вкус става още по-работещ и магически. Отпивам си, защото аз наистина истински много харесвам тази напитка. Също така, джинджифила, не на последно място. Аз лично горещо препоръчвам пресен джинджифил. От хората съм, които винаги имат в дома си пресен джинджифил, защото си го слагам и в копривата, когато съм в период да си варя коприва. Знаеш, давала съм и такава вълшебна отвара, копривена, безценна. И когато си правя билковите чайове, аз обичам да си ги бера сама. Някои от тях си намирам в нашата градина, от нашите билки, но много често ние имаме всяка година с моето семейство традицията в определени моменти от годината. Знаеш, че билките растат в различни периоди, различни билки. В определени моменти знам точно откъде да отида да си набера определената билка, чието сезон е сега. Някои от билките ги бера и така много високо в планината. Някои от билките имам такива, които си набавям и извън страната, като ехинацеята, например, защото тя в България все още нямаме от нея, но пък в близки на нас страни може да се намери изключително качествена ехинацея и не само. Въобще билките, които имаме в България, те са изумителни. Още от пролета първото, с което започвам, това са боровите връхчета, нещо безценно, което ни дава гората. Като никога не обирам всички борови връхчета от едно дърво, по-скоро взимам по-малко от всякъде, така че да може, защото боровото връхче това е там, където растението всъщност нараства. Аз лично се отнасям с изключително уважение към билките, с изключителна благодарност всеки път, когато ги пия.
Връщам се на джинджифила. Винаги имам в дома си пресен, ползвам го и когато приготвям някакви гозби, и когато си приготвям любимите ми чайове или коприва, и когато правя тази отвара първа помощ. Той е безценен. Когато е пресен, в него има много сила. Когато по този начин за 5 минутки се свари, неговата сила става още по-мощна. Билките не е нужно да ги варим. Тя ги пускаме, буквално една щипка пускаме в отварата, след като вече я махнем от котлона и оставим 5 минути преди да я прецедим. Но джинджифила, когато е пресен, също може да се запари само с вряла вода, но когато малко покъкри на котлона, той става още по-мощен извлека, който вадим от него и съответно ефекта, който има в тялото ни, става още по-мощен. Няма да говоря за джинджифила, защото съм говорила много пъти за него. Мощен имуностимулатор, мощен имуномодулатор, истински безценно нещо, което имаме в кухнята. И в крайна сметка аз винаги обичам да казвам, че е много по-важна превенцията, това, което правим за себе си на ежедневна база, отколкото тогава, когато тялото ни вече наистина има нужда от почивка, когато то ни принуждава да легнем и, както се казва, да пазим леглото няколко дни, тогава ние да се хвърлим и да даваме на тялото някакви неща. Затова препоръчвам тази рецепта и като средство за превенция в продължение на 7 последователни дни, сутрин или вечер, в зависимост от твоя график, от твой режим на работа, на живот, можеш да си правиш тази отвара, да си изпиваш за деня и съответно тя ще подпомогне, особено в такива периоди, когато имаш нужда от малко подкрепа. Тази отвара вълшебна ще даде нужната подкрепа на организма ти. Още нещо изключително ценно съм давала. Това е най-мощният природен, естествен антибиотик, съм го нарекла. Изумителна рецепта, за която хората, когато се чуваме на семинарите, са ми безкрайно благодарни за това, че съм дала тази рецепта. Казват, че когато я имат и я знаят, се чувстват много спокойни, защото наистина имат средство, с което да си помагат. Ще сложа линка към това видео, в което правя описание на този мощен естествен антибиотик, към видеото, в което разказвам за него. И така дадох ти няколко много ценни съвета. Вярвам, че съм ти била полезна. Отново искам да напомня, имаме удивителен инструмент лечебен. Медитацията излекува своето тяло. Лечебната медитация. Винаги, когато лекуваш, винаги когато правиш превенция, винаги когато имаш нужда да подсилиш организма, тя не се ползва само когато сме зле, когато искаме да лекуваме някакъв орган, тъкан или някаква неразположение в тялото. Можем също да я ползваме и като превенция, защото тя преобразува вибрацията в нашите клетки, пренарежда и възстановява, повишава имунитета, действа по удивителен начин и когато работим паралелно, холистично от няколко посоки, както обичам аз да правя, тогава наистина ефекта е много силен, много бърз и много дълбоко качествен. Защото една от основните грешки, които все още правят повечето хора, това е, че се опитват просто да лекуват тялото, без да осъзнават, че когато тялото боледува по някакъв начин, когато тялото има някакви неразположения в себе си, то това е започнало винаги преди това, далече преди това, на някакво емоционално и мисловно ниво. Всяка болест, независимо каква е тя, винаги започва първо в главата и в нашите емоции и чувства. И през тази медитация всъщност ние наистина лекуваме холистично, наистина лекуваме от всички страни, поглеждайки един симптом. Много често, когато хората правят лечение, те взимат някакви мерки, за да потиснат симптома, но не и да направят лечение на това, което го причинява. А както знаем, всички болести тръгват първо от невидимата част от нас. Нашите мисли, нашите чувства и емоции, нашата аура също така или някакъв пробив в енергийното ни тяло.
Така че вярвам, че с тази магическа отвара първа помощ, с тази вълшебна рецепта, простичка, но много мощна и работеща, загряваща, даваща по-висок имунитет, спасяваща ни всеки път, когато усетим, че там сме на път и не знаем какво точно да предприемем, ето тази отвара винаги ще бъде с теб. Вярвам, че ти бях полезна. Желая ти много здрави дни. Желая ти здравето да бъде първо в твоите мисли и в твоите чувства и емоции, а аз продължавам да се грижа за това да имаме точните инструменти в точния енергиен момент. За мен беше истинско удоволствие да споделя с теб тази вълшебна отвара първа помощ. Вълшебни дни и до скоро! Чао, чао!